В тиган с 3-4 супени лъжици олио запържваме една глава лук, нарязана на ситно. Добавяме 2 ситно нарязани скелетки чесън. Нарязани на купчета 2 зелени чушки и около 7-8 гъби. След като зеленчуците са се запържили и задушили, добавяме 500 г пилешко филе, нарязано на купчета. Към вече запърженото пилешко филе добавяме 200 мл доматено пюре. Добавяме червен пипер, черен пипер и сол на вкус. Оставяме да къкри на бавен огън за около 5 минути. Добавяме нарязани на купчета около 4-5 кисели краставички. След около 10 на минути, когато вече пилето и зеленчуците са се сготвили, ги махаме от котлона. Сос бешамел приготвяме с 500 мл прясно мляко, 50 г масло, сол и черен пипер на вкус. Бъркаме постоянно, за да не загори. Така трябва да изглежда консистенцията на соса. Намазняваме дъното на тавичка. Слагаме малко от сос бешамел. По този начин пълним лаваша с приготвената плънка. Отгоре намазваме обилно с сос бешамел и поръсваме с малко кашкавал. Печем на загрята фурна 180 градуса за около 30 минути. Ако рецептата ви е харесала, се абонирайте за моя канал.